Флайс под наклон за гърди. Изходно положение. Лягаме на лежанка под наклон 45 градуса. Ръцете леко заключени в лактите и започваме движението, като разтваряме ръцете, но не съвсем ниско додолу и не напълно изправени в лактите, докато усетим разтягащо напрежение в раменния пояс. От тук започваме да прибираме ръцете приблизително до нивото на очите, като следим за това лакът, рамо и китка да са на едно равнище. Тоест, не трябва да завалваме ръцете си прекалено назад, тъй като ще натоварим раменната става и рискуваме травма, нито да отпускаме лактите надолу. Имаме строго определени 3 точки на опора, това са пети, дупе и лопатка. Фиксираме се здраво и повече не се въртим.